този чувство. Трябва да си на сцената, да усетиш енергията на публиката и ти самия вътре да ти се свързваш чрез гласа си с Господ, защото единственият инструмент, който е божествен, това е гласа. Затова в нашата източно-православна религия са забранени инструментите в църквата, защото единственият инструмент, Божи инструмент, е гласа, човешкият глас.